Thank you very much, madam. Много ви благодаря, госпожо председател, уважаеми министри, почитаеми членове на Европейския парламент. След по-малко от 300 дни европейците ще отидат да упражнят правото си на глас като проява на нашата уникална и забележителна демокрация. Както при всички избори за хората, това ще бъде време за размисъл върху състоянието на нашия съюз и работата, свършена от техните представители. Но това ще бъде и момент да се вземе решение какво бъдеще, каква Европа искат хората. Ще има и милиони гласуващи за първи път. Най-младите от тях ще са родени през 2008 година, годината на икономическата и финансова криза. И докато се намират в избирателната кабина, те ще се замислят за това какво е важно за тях. Ще помислят за войната, която бушува по границите ни, за въздействието на разрушителното изменение на климата, за това как изкуственият интелект ще повлияе на живота им, за шансовете да си намерят жилище или работа през идните години. Съюзът ни днес отразява визията на онези, които мечтаеха за по-добро бъдеще след Втората световна война. Бъдеще, в което един съюз от нации, демокрации и народи ще работи заедно за споделяне на мира и благоденствието. Те вярваха, че Европа е отговорът на призива на историята. И когато разговарям с новото поколение от млади хора днес, виждам същата тази визия за по-добро бъдеще, същия план да се изгради нещо по-добро, същото убеждение, че в един свят на несигурност Европа трябва за пореден път да отговори на призива на историята. И именно това трябва да направим заедно. Като начало трябва да спечелим доверието на европейците. Те да видят, че обръщаме внимание на техните стремежи и тревоги и през следващите 300 дни трябва да завършим работата, която са ни възложили. Искам да благодаря на парламента за водещата му роля в осъществяването на една от най-амбициозните промени, с които Съюзът някога се е заемал. Когато застанах пред вас през 2019 година с програмата си за екологична, цифрова и геополитическа Европа, знам, че някои имаха съмнения. Това беше дори преди света да бъде преобърнат от глобалната пандемия и бруталната война на европейска територия. Но вижте къде е Европа днес. Станахме свидетели на раждането на геополитически съюз. Съюз, който подкрепя Украина, противопоставя се на агресията на Русия, отвръща на самоувереността на Китай и инвестира в партньорства. Сега имаме Европейски зелен пакт, централен елемент на икономиката ни, безпрецедентен по своите амбиции. Проправихме пътя за цифровия преход и станахме световни пионери в областта на онлайн правата. Имаме историческия инструмент Next Generation EU, обединяващ инвестиции и реформи в размер на 800 милиарда евро и създаващ достойни работни места днес и за в бъдеще. Положихме основите на здравен съюз, като помогнахме за вакцинирането на цял един континент и на големи части от света. Започнахме да ставаме по-независими в сектори от критично значение, като енергетиката, интегралните схеми и суровините. Бих искала също така да ви благодаря за революционната ни новаторска работа в областта на равенството между половете. Като жена, това означава много за мен. Приключихме досиета, за които мнозина смятаха, че ще останат блокирани завинаги, като например директивата относно жените в управителните съвети и историческото присъединяване на ЕС към Истанбулската конвенция. С директивата относно прозрачността в заплащането превърнахме в правна норма основния принцип, че равният труд заслужава равно заплащане. Не съществува нито един аргумент защо за един и същ вид работа една жена следва да получава по-малко от един мъж.
но работата ни далеч не е приключила и трябва заедно да продължаваме да се стремим към напредък. Знам, че парламентът подкрепя предложението ни за борба с насилието над жените и тук бих искала да превърнем в правна норма друг основен принцип. Не означава не. Не може да има истинско равенство, ако жените не са свободни да живеят без насилие. И благодарение на парламента, на държавите членки и на моя екип от комисари, ние изпълнихме над 90% от политическите насоки, които аз представих през 2019 година. Заедно показахме, че когато Европа е смела и единна, резултатите са налице. Но работата ни далеч не е приключила, така че нека бъдем единни, нека да постигаме резултати днес и да се подготвяме за утре.